Приятели, здравейте! Добре дошли в моята скромна работилничка. Днес разглобих за вас автоматичен предпазител. Това беше трифазен предпазител, който аз неправилно използвах като превключвател, като ключ. И много бързо очаквах да му нагорят контактите. Очаквах да се амортизира бързо и да спре да работи, но не очаквах проблема да дойде от механиката. Оказва се, че механиката е от пластмаса. Тия пластмаски, те се износват много бързо. Много бързо, в смисъл, те имат, да речеме, 10 000 включ-изключа, което е напълно доволно за живота на един автоматичен предпазител. Но аз като го кликам по 100 пъти на час, а може и повече, и сами разбирате, че за 2 години пластмасата се изпилява напълно и наистина мека пластмаса. Но как работи предпазителя? Най-напред да го изясним. Има доста странни детайли, които аз не ги знаех. Тока се затваря през... тук има болт. Чакай да го сложа за нагледност. Значи тук има болт, който е свързан тук с електрически с тази котва. От тук минава. Свързва се този блок, който е странно нещо. Ето го. С тия странни клемички. И от тук през другия болт отива нататък. Какво става, когато дойде твърде голям ток? Когато стане ток на късо. Токът на късо преминава през тази бобина. Тая бобина улавя големия ток и нейната котва дърпа, тук е тия джаджи. И изключва. Това е цялата работа. Тази бобинка чете наличието на голям ток. Това е цялата работа. Ето го капака на това цялото нещо. То е било ето така, затворено. Трифазен истинския ключ, който трябва да се ползва, той пак има такъв външен вид. И това е моя упрек. Ето го сега, спря да работи. Механиката се... сега хвана. Сега нище. Моя упрек към различните производители. Направете ги, например, с различни цветове. Черно автоматичен предпазител. Бяло дефектотокова защита. Зелено катоден отводител. Червено защита от пренапрежение. Всеки вид да си има своя собствен цвят и да се знае един път за винаги, да си има строга номенклатура, да се знае кой цвят какво представлява. Като го видиш още по цвета, да си наясно за какво става въпрос. Сега хвана. Истинският превключвател, първо той прекъсва напрежението на две места. Ако тук имаме една пластина и тук имаме една пластина, истинският превключвател е така. На двете пластини. Цък, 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 цък. Тук идва едното. Второто, котвата прекъсва така. На двете пластини. Цък, цък. Тук има мощна пружина да намали искренето. Може да има различни капацитетори тук да уловят искрата, да няма искрене. И так. А тук е просто така. Една клема и това е так. Но проблема тук дойде от слабата механика, от пластмасовите части. Те трябва да бъдат пластмасови, иначе ще те бие тока. Така че това е за сега. Довиждане от мене. Чао!